Имам удоволствието да ви представя кухненския робот Moulinex Fresh Express DJ750. Малък, красив, компактен и удобен. Това е незаменим помощник във всяка кухня. Цената му в магазините на Техномаркет е 149 лева, но в TV Mall имате възможността да го поръчате на цена 125 лева, всички цени с ДДС. Този симпатичен кухненски робот съчетава огромни възможности и малки размери. Различни приставки за рендосване и рязане, една педия място на кухненския ви плод и готови зеленчуци само за секунди. Искате ли го? Имате го. Обадете се и заявете покупка на номер 02-800-5155. Ще се свържете с кол-центъра на TV Mall, където служител от Техномаркет веднага ще ви запази бройка и ще оговорите как да платите и получите този кухненски робот на Moulinex. Можете да платите на касите на най-близкия до вас магазин на Техномаркет или да поръчате доставка. Безплатна в градовете, в които има магазини от веригата, или платена доставка 10 лева за останалите населени места. Можете да направите заявка за покупка в следващите 7 дни до неделя 19 часа. Имате право само на една заявка за този продукт. Имате право също така да го върнете 7 дни след покупката. Плащате продукта при получаването му. Пълните правила за пазаруване може да видите на tv7.bg. Нека сега да обърнем внимание на този малък и красив Moulinex. За да ви го представи днес, поканихме Ели. Здравей, Ели! Приятно ни е! Ели, от нея разчитаме да ни покаже какво може да прави всъщност този, макар и малък Moulinex, но очаквам големи дела от него. Направо чудеса. Първо, можем да с различните приставки. Да, имаме цели 5. Те са в различни цветове и ви подсказват всъщност какво можем да рендосваме с тях. О, цвета ни насочва кое е за зеленчуци, кое е за сирена, кое е за плодове. Чудесно. Зелена приставка означава, че ще режем зеленчуци на по-едри или по-фини рези. На шайбички. Добре. Да кажем тиквички. Добре. С едно поставяне на приставката вече е готово за рязане. И с едно натискане на бутона, на този голям червен бутон, който ти си натиснал, всъщност получаваме за секунди нарязване на зеленчука, а това е и приставката, с която предпазваме своите пръсти и по-лесно режем. Ето, докато си говорим, веднага получихме финно нарязана тиквичка. Ще продължим с нарязването на краставица, която може да получим по-тънки резни. Предполагам, отделяме приставката за по-едрите, по-светлия цвят, за по-финно нарязване на тънки резани. Понеже е голяма, може. Ето финни резанчета краставица. Погледнете колко са равномерни, готови само за няколко секунди. Хоп, всичко е в купичката, чисто, лесно, става много бързо. Ели сменя следващата приставка, за да покажем как може да направим една любима своя салата. Моркови и ряпа. Нека ви напомня, че може още сега да заявите този Moulinex, единствено като позвоните на телефон 02-800-5155. Това е телефона на TV Mall, където може да получите специално предложение на цената, която е в магазина. Обадете се и вземете сега своя Moulinex. През това време Ели вече е готова да направим рендосване на моркова. Толкова вкусна салатата от настърган морков, но ни отнема доста усилия, когато стържем на ръка вкъщи. И затова понякога пренебрегваме и витамините, които има в морковите. А пък бялата ряпа, която е в момента я има на пазара, за съжаление също се отказва много често от нея, защото се стърже много трудно. Тук за секунди. За секунди се получава тази любима салата, която е изключително здравословна. Ето така, морковите и ряпата се режат изключително трудно, много трудно тяхното рендосване също така. Вие обаче може да имате тази салата буквално за няколко секунди. Докато Ели сега ще ни покаже нещо, на което аз много държа. Лука, белия лук. Няма ядене, което да мине без него. Гарантирани са свойствата му и начина, по който вкусява всяка храна, но винаги ни докарва до невероятни сълзи и до мирисване на ръцете. Тук ще спестим това, като ни покаже ли как може да нарежем много финно белия лук с помощта на този Moulinex. През това време аз ви напомням, че може да го вземете с намаление, с отстъпка в цената. 149 лева е цената му в магазина, но само в TV Mall може да го вземете за 125 лева. Цената е с ДДС. Поръчайте сега, обадете се на 02-800-5155. Вижте какво правим с едно движение и как получаваме финно нарязан лук.
Тук наистина става много финно нарязан. Ето, можем да сложим още едно парченце, за да покажем. Или да продължим нататък. Ето така. Да видим обаче сега. Ето, ако искате да вкусите своята кайма, да си направите едни вкусни пържени кефтенца, наскара или както предпочитате. Сега е необходимо обаче да почистим своя... Аз пък съм приготвила нещо, което дамите много обичат да приготвят – паста. Защото става бързо, удобно и наистина ви коства малко сили да сварите спагетите, да заформите някое сосче, но пастата няма същия вкус без прясно настърган пармезан, без това сирене, което Ели сега ще ни покаже как, докато пастата се сервира и приготвя, докато сте сипели виното в чашата, вече може да е приготвен и пармезанът. Слагаме приставката жълтата за сирена. Точно така. И пармезанът след секунди ще бъде поръсен върху нашата паста. И директно в купата всичко остава чисто. Да си помогна бързо и лесно. Разбира се, малко по-трудно е, защото е много твърд самия пармезан, но все пак не изисква кой знае какво. С усилията, които бихме положили. Иначе, ако стържем на своето ренде... Точно така, можем да вкусим вече готовите ето какво ни трябва. Трябва ни просто да поръсим своята паста, след това да я сервираме. И вижте, каква прекрасна вечеря сътворих аз. Но, освен това, ние можем да сътворим и чудеса в приготвянето на штрудел, настъргването на ябълката, настъргването на ядките, на орехите. Вече наистина ще ви коства само секунди. При това, нека погледнем този Moulinex DJ Fresh Express 750, колко лесно и удобно може да приберем неговият кабел. Той се прибира и се вади ето тук в задната част на този уред. Няма нужда да го намотавате, няма нужда той да се огъва и да ви пречи. Наистина заема една педия разстояние, удобния бутон за натискане и Ели вече е готова с ябълките. Ябълката става изключително финно настъргана. По същия начин може да настържиме и ядките и... Нашия штрудел е напълно готов. Ели ми напомня да покажем и зелето, салата зели и моркови. Също една класика, която е любима на българските домакини. Също може да постигнете благодарение на този уред, който се почиства много лесно, разглобява се за секунди и може да го поставите и в миялната машина дори. Тази оферта може да получите единствено в TV Mall. До тук, скъпи зрители, ви представихме втората специална оферта, един изключителен кухненски робот на Moulinex. Представихме ви уникална фурна за печене и готвене на пара с цели 500 лева отстъпка. До края на предаването очаквайте страхотни оферти за комбинирана кутия за хляб, както и практична антиалергенна прахосмокачка. Предложенията са валидни до неделя, 19 часа. Чудесно! Вече съм наясно какво ми трябва в кухнята и сега разбирам защо този робот е диджей. Пее ми се, като си представя какво мога да творя с него. Толкова за Moulinex, толкова и от Ели. До следващото ни предложение. Казват, че никой не е по-голям от хляба. А всъщност аз се сещам за нещо, което е по-голямо. Точно колкото да побере едно топло и вкусно хлебче. Да видим новото предложение в TV Mall. Тази прекрасна кутия за хляб на Зелер. Можете да я поръчате с обаждане към 02 800 5155, където ще се свържете с кол-центъра на TV Mall. В магазините на Техномаркет тази кутия струва 66 лева и 99 стотинки с ДДС. В TV Mall можете да я купите на цена 45 лева или с почти 22 лева по-малко. Номер 02 800 5155 очаква вашите заявки. На този номер ще ви посрещне служител на Техномаркет, който ще приеме вашата заявка и заедно ще уточните кога и къде ще получите своята кутия Зелер. Можете да я платите на каса в най-близкия до вас магазин от веригата или да платите, когато ви я доставят. Безплатно за градовете, в които има Техномаркет и с 10 лева доставка за всички останали населени места в страната. Като една практична жена, аз обичам мултифункционалните устройства. За пръв път виждам как и кутията за хляб може да бъде такава. Обърнете внимание как бамбуковият капак всъщност е и дъска за рязане на хляб. Бързо, лесно и удобно. Всичко е на едно място. Капакът в ролята на дъска е изключително здрав. Бамбукът, между другото, е известен като лек и в същото време много издържлив материал.
Така че, освен за отличната изолация на хляба, можете безпроблемно да режете и приготвяте всякакви изкусителни глезотейки за хапване. Да не забравяме все пак, че с бамбук спират и небостъргачи. Точно така. Формата на кутията е подходяща за всякакви видове хляб. А както знаем, всеки има различна форма. Пълнозърнест, ръжен, черен, с ядки, а защо не и домашен? Дълбочината е достатъчна, за да се поберат дори няколко по-малки хлебчета, както в кутията на Галя, или цял пухкав козунак, както в моята кутия, където съм прибрала един голям хляб, но тук може да се побере и козунак, разбира се. Тук, освен това, няма остри ръбове или нещо, което да стърчи или да взема излишно пространство, когато я поставите във вашата кухня. Дори напротив, кутията е толкова компактна, че можете да я сложите където пожелаете. А надписът Бред позволява да не забравите какво има в нея. Самата кутия е непрозрачна, за да не изсъхва хлябът и за да запази все пак по-дълго своите хранителни качества. Този тип кутии имат и едно друго голямо предимство. Когато капакът е отгоре, режете филийка върху него и по масата не остават абсолютно никакви излишни трохи. А каквото остане, се чисти съвсем лесно. Можете да направите заявка за покупка в следващите 7 дни до неделя 19 часа. Имате право само на една заявка за този продукт. Също така не забравяйте, че имате право да го върнете и 7 дни след покупката. Плащате продукта при получаването му. Пълните правила за пазаруване може да видите на tv7.pg. А Петя сега ще намаже една вкусна филийка. Аз показвам точно всъщност колко лесно може да си направим закуската с една филийка, когато хляба ни е съхранен добре. Когато сме сигурни, че е прибран в кутията, ще го заварим на сутринта топъл, пухкав, точно какъвто сме го оставили. Ще допълня с моето любимо течен шоколад. Добавяме само малко чай или кафе и закуската е готова. А вие, уважаеми зрители, побързайте с тази кутия, защото усещам, че се харчи като топъл хляб. Сега напред към следващото предложение в TV Mall.